Симон Савов, той беше много известен човек. Той беше много стабилен. Да, ама примерно аз, ако няма, ти не можеш да ми разкажеш, аз откъде ще ги знам тия работи? Нали, Леля Тидина я знам много добре, нали, имам впечатление и така, ама никога не съм чувала за баща и примерно. Защо не се... От известен род, ами напишете малко история за рода на тия хора, деца живяли. Аз да ти кажа, не му знам рода. Не, то няма значение, достатъчно е дори само за... Дали е от Пирдоп. Защото може да е дошъл от друго място, като адвокат е бил адвокат Челопеч, кмет ли е бил? Кмет. Да, може, не знам. Май беше кмет, ония 9 септемврийците са го, нали, комунистите са го арестували. Да. Това става в Челопеч. Баба Тицона, тя Челопеченка, тя била учителка. Да. И кога е било септемврийското въстание, са го арестували, защото кмет... Всичките са ги арестували, да. И в мазето, и тя отишла, разбутала ги. Тя се разкара и от тук, тя беше като млада и яка такава, разбутала ги и одилата, отворила вратата, извитала я, отворила и освободила дявата си. Той ли беше юрист? За него ли ми разказваше, че е бил юрист? Той беше адвокат. Той е бил адвокат. Беше адвокат и години наред немаше и още един адвокат тук на Панагюрското живееше, Байки Парал. Отнеха им гражданските права, да виж какви глупости. И няма право да работи. Да. И не знам как преживя, ама то беше много така... Някаква даденост имаше природна. Да. Купи си магаре. Да. С магарето си караше дърва. А може би и преди това да го имал, защото имаше голяма овощна градина горе при разсадника. Да. И там му бея пчелите, гледаше много пчели. Да. И с това си изкарваше пари, с пчели, с това ходеха хората, им правеше някои документи. Да. Да ги изучи децата си. Се успял да ги изучи, да. По-много беше ослепял и по нашата улица минаваше, нагоре ходеше в пенсионерското. Все нещо може да и виждал, бе, сега не знам. Дядо, я го намали този телевизор, вече. Малко е шумно такова. Така? Да. Не виждаше, гонеше тия 90-те, той се движеше. Той е доживял до бая години. Мисля, че живя някъде към 90. Не съм сигурен. Но беше много възрастен. Да. Беше ослепял диня после и тя беше с зрението така. Да. Обаче беше прав, бастулка се изправи, нали, голям. Да. Тя беше много висока. И тя беше висока. А само беше метална баба Тицона, тя беше така леко прегърбена и той беше така. Още млад беше. Да. Тук се беше... Да. Аз не знам, не ги знам тях. Учина и той беше колко моята сестра, 32 година.